Романтика и изненади в Деня на Свети Валентин ви очакват в книгата «Той не е моят Ромео». Джак е желан и определено не му липсва женско внимание. Той е известен футболист и на масата му една вечер сяда неканена гостенка. Една дама, която определено не знае кой е той, но пък Джак е готов да излъже, само и само да бъде с нея. Тя е библиотекарка и е дошла на среща с непознат, но очевидно го бърка с Джак, а той няма против. Какво ще стане обаче сутринта, когато дамата разбере, че този мъж я е излъгал? По най-бързия начин тя ще поиска да се махне от живота му, но това няма да е лесно. Нахалният футболист лъжец е задигнал нещо, което и трябва много спешно. Няма да е толкова лесно да се отдръпнат един от друг. Страстта ще ги събира и така Джак се оказва наказан в ролята на Ромео, в същата пиеса, в която библиотекарката Елена ще бъде Жулиета. Той не е моят Ромео, е роман за страста, приключенията и неслучайните срещи.